Тигърът от Малайзия. Страшилището на южните морета. Сандокан. По романите на Емилио Салгари. Довери ни се. Очаквайте приключенията на легендарния пират от понеделник, 5 януари от 21:30 по BTV. Той е страховит войн с голямо сърце. Носи в себе си духа на тигъра. Надявам се, че този пират заслужава славата си. Сандокан. Хубавец, какъв красавец! Ще станем богати! Тази вечер от 21:30 по BTV.